сега поглед към една публикация в социалните мрежи. Тя привлече вниманието ни вчера. Става въпрос за автомобил, който се движи по магистрала Тракия с 130 км в час. Но има едно голямо но, ако видите кадрите. Но то е, че автомобила се движи на автопилот, докато шофьора се намира не на шофьорското място, а на съседната седалка. Какво още знаем за този случай? Защо е рисково това? Какво означава това движение на автопилот с такава скорост на магистралата? Ева Костова ще ни каже ги нейния събеседник. Еве, добро утро! Добро утро! Добро утро. Представям ви Филип Лазаров, който познаваме като автомобилен експерт от britchka.com. Клипчето, за което става въпрос, беше качено в социалните мрежи. В момента вече го няма. Опитахме се да се свържем и с човека, който го е правил, който най-вероятно, предполагаме поне по това, което успяхме да видим, е и шофьора на въпросния автомобил. Но, за съжаление, опитите ни удариха на камък. Сега обаче с помощта на Филип ще се опитаме да разберем това всъщност възможно ли е на практика. И какви са опасностите? Здравейте, добро утро на драгия зрител. Значи, абсолютно е възможно. Всяка година автомобилите се апгрейдват и абсолютно всички марки и модели в момента се стремят да придобият автономност. Те са на нива, така че в момента имаме автомобили, чисто нови, от магазина, които могат да се движат абсолютно сами. Те се ориентират по пътна маркировка, някои модели от тях се ориентират с камери и затова понякога стават ПТП-та. Защото според, особено България, нашата пътна маркировка, дупки и тем подобни, автомобила не може да разчита правилно какво се случва и може да стане беля. Това всъщност е нещо, което трябва да се промени от страна на закона. Защото автомобилите се апдейтват ежегодишно, а всъщност нашите закони са стари от както свят светува. Това значи, че в закона не присъства никъде някакво пояснение, че това нещо не е законно, така ли? Освен, че не присъстват, но ние не знаем дали е законно или не е законно, защото все още не могат да определят дори в световен мащаб автомобила има ли право да се движи сам или не. В Америка може да извикаме автомобил от подземния паркинг и той да дойде пред магазина да ни вземе абсолютно сам и самостоятелно. И това не е филм от бъдещето, а е сегашно. Ако го спре пътна полиция, той се движи по автомагистрала Тракия, посок Бургас. Беше написано, че крайната дестинация е Слънчев бряг. Ако го спре пътна полиция в този момент, какво се случва? Ами, много интересно, абсолютно никой не може да каже какво се случва, даже защото по българските закони се води, че автомобила се управлява, когато седиш на шофьорското място и автомобила работи. Ако автомобила сам се движи и ти седиш отясно или отзад или отляво, никой не може нищо да не мога да му направи. Най-вероятно да, това е абсолютен казус. Интересното е, че всъщност клипчето заснето набързо. Има хиляди, милиони клипчета такива в интернет, не само от България. Това не е нещо изненадващо. Интересното е, че автомобилите обикновено са направени, че те четат израза на човека на очите. Ако той не държи вулана, автомобила ще продължи много кратко време. Той или ще спре сам на аварийни, или ще отбие отясно и ще спре сам. Така са проектирани. Това значи, че той все пак трябва да държи вулана. Има и един звук, който се чува. Сега не знам дали това е възможно в ефир да се случи. По време на клипчето, през цялото време се чува един звук, който се повтаря. И това именно е автопилотът, който го кара да хване вулана. Да, най-вероятно това е или че не си е сложил колана, или най-вероятно всички автомобили пищат, когато не се задържи вулана повече от 6-7 секунди. Тя може да се управлява сама, но когато тя разчете, че няма пилот, който да държи вулана и не се намира на шофьорското място, почва да пищи, когато отбива автоматично сама. Така че той не може да стигне от София до Слънчев бряг, возейки се отдясно. Да, но все пак, дори да спре изведнъж на магистралата с скорост от 130 км в час, това също няма да е малка беля, така да кажем, защото изведнъж ли спира в такава ситуация, ако не хване вулана? Според проектирането на автомобила, някои отбиват плавно отдясно, но ако той разчете, че на шофьора му е станало лошо или си реши автомобила, че пътната маркировка не му харесва, да, може да удари спирачките до край на аварийни и да спре плътно вляво. Може да стане и ПТП, не само от това, автомобила да се обърка от пътните ленти, да пропусне да влезе в отбивка и наистина може да стане ПТП. Ако пресече животно, да речем, защото знаем, че се случва нерядко.
Според вида на автомобила и според начина му на автономност, някои разчитат автомобили, някои могат да разчитат и хора, някои могат да разчитат и животни вече. Но ако излети пликче за буклук просто или нещо се търкаля по улицата, колата пак може да се мъчи да спира и да стане ПТП. Всичко това звучи като една изключително висока цена, която можем да платим. И ние, които сме участници в това движение, защото видяхме, че много коли го изпреварваха, така че е опасен и за околните, освен за себе си. Ако все пак авторът на това клипче пожелае да се свържи с нас, оставаме на разположение и с любопитство бихме чули и неговата версия. На мен ми е любопитно и как четат казуса. Наистина ли има дупка в закона в момента? Това, че не е забранено, значи ли, че е разрешено да се използва автопилот? Наистина ли не е регламентирано това по никакъв начин? Особено пък като се имат предвид нашите пътища с лошата ни маркировка, изтрита, положена не както трябва.